Колко важно е да се научим да бъдем смирени, питаме актрисата Гергана Стоянова. Здравей, добре дошла и Христос воскресе. Воистина воскресе. Смиреността. Много важно нещо е. Много е важно да сме смирени не ние към другите хора, а самите ние към себе си. Защото аз напоследък все повече виждам хора, които не понасят сами себе си и си мислят, че другите са им виновни. Ама ти не си обърнал взора си към себе си да си подредиш собствения дом, собствената си душичка. И всъщност това, че ние не сме на мястото си, вътре в душата си, не сме намерили центъра, това е големия проблем. И как да бъдем смирени? Първо към себе си, след това към другите, към Господ, ако искаш. Как да то това не се това учи. Смирение. То това не се учи. Времето не се ли получава? Ами не. Кой беше? Дипак Чопра беше написал 7-те правила за живот. Едно от тях беше да не се напъваме, да искаме всичко да стане на всяка цена, защото тревата просто си расте, птицата просто полита в един момент. Да не се опитаме да заемаме мястото на другия, да си стоим на нашето си място. Да правим подаръци всеки ден, да правим комплименти всеки ден. Да даряваме добро. Как се учиш да бъдеш добро? Първо трябва в семейството нещата да се променят. Така че то трудно ще стане работа. Винаги се връща доброто, да. Нали? Не е клише. Ами връща се, ма ти ако правиш добро, защото очакваш да ти се върне, загубена е работата. Трябва да правиш добро, пък ако се върне, върне се. Ако не се аз върне... Аз си мисля, ние сме си говорили с теб за това, че това, че аз не боледувам, го отдавам на това, че в главата ми и в сърцето ми има само добри мисли. И настройката ми към света е такава. Аз искам да виждам доброто и красивото. Другото като че ли не го забелязвам. Когато медиите ми го натрапват, аз не искам, мозъка ми отказва да го приеме. Не, че няма лоши неща, не, че няма зли хора. Дали ти ги приема, виждаш навсякъде около нас. И според мен има огромна вина и у мрежите, социалните мрежи. Че всеки може да изкаже мнението си и то обикновено е негативно. А защо станахме толкова негативни? Защото престанахме да забелязваме празниците, престанахме да си създаваме празници. Има една художничка Макдонат Завела, която преди години вземам интервю от нея, от една изложба, която беше толкова пъстра, такива чудеса беше нарисувала. И казвам, какво ти е в сърцето и в главата, че живееш такъв пъстър свят? То го няма този свят около нас. И тя каза, ами аз съм израснала в семейство, в което майка ми създаваше уют с три ябълки и една свеща. Тоест, нещата трябва да се променят в дома ни. Моята майка, като влизаше в стаята, когато бяхме малки, лампите почваха да светят по-силно. Обаче сте имали очи за това да го видите, нали така? Тя ни караше да се научим. Тя ни помагаше да се научим да виждаме. Значи всичко идва от семейството. Това. Ами, не мога да кажа. Аз виждам хора, които се променят. Всичко идва от семейството, всичко идва от средата, но виждам хора около мен, които се променят. А какво ги променя? Задавал ли си този въпрос? Обикновено хората около нас се променят от някаква драматична ситуация в живота им. Когато вече стигат дъното и в един момент се обръщат към себе си и към светлината, която трябва да потърсят и казват, ето на, аз живея втори живот. Ама защо не го живееш този живот? Първия да ти е като втори. Трудно става. Ето, знаеш, когато си стигнал вече дъното, си казваш, то по-надолу няма, трябва да погледнем нагоре. Някои хора съзнателно търсят дъното, за да има откъде да се отласнат. Ти си много вярващ човек, нали така? Ами не мога да кажа, че съм много, така спазвам каноните. Каноните и че живея, спазвайки всички нали, правила на църквата. Ема то основното правило е да бъдеш добър. Но мисля, че това го спазваш. Да, но ето, например, сега не можах да спазвам целия пост. Аз тримирих последните 3 дни, просто защото съм непрекъснато в движение и не мога да си позволя. Работата ми изисква безкрайно много нерви и усилия. Магери, даваш си сметка за поста, защото поста не е храната, това е последното нещо. Ти постиш. О, поста ти е главата. Аз цяла последната седмица, страстната седмица, си минах в истински пост, такъв какъвто трябва да бъде. Последните 3 дни тримирих. Добре, но този истинския пост, той е много сложен.
да успяваш да не се ядосваш на другите, да не си мислиш дори лоши неща. Говорим за поста на душата, да. Да. Защото да, няма да ядеш храни от животни, това може да го направиш. Но за истинския пост, който го носиш в сърцето си, а пък знаеш последната седмица много изкушения около нас, на които се дразним, ядосваме си, изричаме понякога лоши думи. Мен да ти кажа, трудно ми се получават постите. Не, аз се опитвам лоши думи да не изричам. И тъй като това от много години го спазвам, примерно повече от 10, като трябваше в началото съзнателно, но в тези лоши думи влиза и това, да речем, страшно много ми хареса. Е, каква е връзката на думата страшно с това, че ти харесва нещо? Или ужасно ми харесва? Ами ужасно няма нищо общо и няма място в това изречение. И когато ти го правиш съзнателно месеци наред, в един момент започваш да живееш така и започваш да говориш така. И да не ти прави впечатление. Да, а забелязала ли си колко хора има такива, които от устата им излиза само негативизъм? Ох, зле ми е. Ох, не знам какво ми е сега. Всичко нещо е лошо, черно. Да, ей, това вече ми омръзна. Ей, тия неща, до кога ще ги слушаме? Но добре, спри. Не ги слушай. Просто не го прави. И аз си мисля, че ако всеки един от нас има самодисциплината да започне да развива душата си в тази посока... Ти винаги ли си била толкова светлина? Позитивно настроена? Разбира се, че не. Имах такава среща и такъв разговор. Оставям дъщеря ми в пансион в Англия и казвам, дали е възможно тя да бъде в една стая с другото момиче от България, което ще учи тук. И те казват, разбира се, че не. И точно по този начин се казва, да не всичко. А може ли да бъдат в един клас? Разбира се, че не. Бъдете спокойна, ние възпитаваме деца от 1576 година. Така че аз не съм на 1576 години, не съм родена тогава. Но много дълго време ми отне да самодисциплинирам себе си и да не влизам в злобния и злостния тон, който, например, подават социалните мрежи или който имат хора около мен. Няма, не ме вълнува. Това е твой проблем. Това е твоята физика. Това са твоите мисли. Не ме вълнува. Съжалявам, че мислиш така, но дори няма да ти направя оценка. Един от законите на Дипак Чопра е този. Не дей да правиш преценки и ще видиш колко много време ще ти се освободи. Тази година ти отбеляза юбилей. Да, юбилей, 50 години. Беше ли време за равносметки или това е изтъркано? Ами, нямах време да направя равносметки. Оказа се, че тъй както си мислех, понеже имах един разговор с Любен Дилов син, когато той навърши неговите 50, и казвам, дай сега, какво се променя? Ще направим ли равносметка? И той каза, ами, мисля си да работя по-малко. И аз казвам, е, това е. Това ще направя. И в средата на февруари отидох за първи път на почивка по средата на зимата. Някъде на топличко. Лятна почивка на остров Мавриций. И си казаха, ама защо не съм го правила с това нещо до сега? Задължително трябва да го направя вече. От тук нататък всяка зима. И от тук нататък ще работя по-малко. Любен Дилов каза, аз работя до средата на месеца и оттам нататък вече, ако искам. Само колкото да си набавя необходимия минимум. Казах си го и то не се получава, защото аз имам нови предизвикателства, нови неща, които аз и създавам като предизвикателство. Просто имам чувството, че няма какво да ме спре. Защото сега имам необходимия опит, имам провалите, които са ме научили като уроци, имам контакти, имам много идеи и виждам все повече, така че пълна съм с енергия. Като човек на изкуството, как ти изглежда ситуацията около нас, политическата, тази в сферата на културата? Мисля си, че това, което става, нали, като чуем сега изречението, ами той няма опит, затова прави гафове. Или затова се държи по този начин. Всъщност там никой не е отишъл за да трупа опит. Ти отиваш там да вършиш работа. И така, чувала съм изречението, в България няма училище за политици. Има. Политология учат в университета, нали така? Малко от тези, които учат политология, обаче стават политици. Просто защото не искат да се занимават с това. А тези, които встъпват в длъжност, ние сме длъжни, след като мнозинството ги е избрало, ние сме длъжни да им дадем определен период, в който те да се ориентират в обстановката, не да трупат опит и не да опознават те първа материята. Значи, ако ти си избран и поставен на този пост, трябва да се предполага, че... на гърба на обществото. Малко точно така звучи. Предполага се, че ти познаваш материята, а ще се ориентираш в обстановката. Как, с какви механизми най-бързо да си свършиш работата?
И този период мина. Аз си мисля, че там трябва да бъдат хора, които отдавна са се ориентирали в обстановката и в момента действат по същество. Когато аз съм работила в тази система и в Министерство на културата, ние имахме краткосрочен план и дългосрочен план. Дългосрочният план е на стъпки, краткосрочният е нещо, което можеш да свършиш в рамките на месец или на седмица. И те са много точно описани задачи. Ти няма как да не ги свършиш, като ако не вървиш по пътя, по който трябва да се направят. А струва ли ти се, че има план? Няма план. В момента това, което виждам, имам чувство, че няма план. Има някакви глобални неща, които се явяват като проблеми и те се решават, ама така на пожар, като бърза помощ. Emergency ситуация. А не се решават, защото сме ги планирали да подобрим. Да планираме да подобрим ситуацията в театрите. Планираме да подобрим ситуацията на свободните артисти, чиято е много, тяхната ситуация тя е много, много по-сложна. Много тежка и много по-тежка, да. Особено след ковида. Цирковите артисти, които ги няма в нито един закон и никъде. Цирковите артисти ги няма. Всички обичаме да ходим на цирк. И това е проблем, който стои на масата години наред, но нито един министър не го решава този проблем с цирковите артисти. Да, писали са много писма, има много срещи, обаче имам чувство, че никой няма стратегия. Той няма генерална стратегия за културата, тя се пише 20 години вече, а ние очакваме за една гилдия да бъде решен проблем. Генерална стратегия за културата, тогава как искаш да имаш адекватно общество, общество, което задава правилните въпроси, търсещо общество? Добре, тогава трябва да стигнем и до образованието. Да, за което заговорихме. Между другото, аз записвам, няма да казвам и да правя реклама на сайта, за който записвам уроци, но последния път смените, които имах, аз им казах, не искам да ми плащате нищо, искам просто да ми дадете учебниците, които са написани. Имаше толкова добре написани уроци на съвременен език, че аз се удивих, защото нали ние сме свикнали да чуваме това. Уроците така са написани, те са много сложни за учениците, те не могат да ги разберат. Това, което четях от откъсите, които четях от хрестоматиите, начина по който бяха направени анализите, бяха страхотни. Да, но и начинът, по който ти ще го прочетеш. След това, когато стане интерактивно с картинките. Аз му чета като в радиотеатър. И за това си мисля, че не би трябвало да има родител, който да не направи някакъв абонамент за платформа. Вече има няколко такива платформи за обучение и самообучение. То не знам дали разбира и просветният министър ще направи тези платформи достъпни. Безплатни за всички ученици. Ако това стане, пък вече ще бъде... Това е тук вече имаме, помагаме на деца в неравностойно положение, в нали, сложна семейна ситуация, така че ако това стане, вече ще бъде много хубаво. Аз се боря за това и т.е. искам да правя стъпки в някаква посока, имам вече няколко разговора, за това да започне в България да се учи по метода на сугестопедията. Има много предмети, които, особено на децата до четвърти клас, където класният ръководител води всички предмети, където може да бъде направено това, но то трябва да се разработи, да се измислят игри, да се направят табла. Не знам дали някога си имала възможност да се допреш до това. То е нещо уникално, измислено от българин, по света се прилага, у нас не. Ние искаме да имаме качествено образование, децата да искат да учат и да разбират, и да не зубрят, а да мислят. Нали оттам започва? Колкото по-образовани и колкото по-духовно извисени са хората, толкова по-малко проблеми ще имаме и толкова по-бързо ще решаваме въпросите на гражданското ни общество и на по-високо ниво. И ще го събудим ли? Как да го събудим на финала на нашия разговор? Четящият човек е будният човек. Да четем повече. И да разбираме. Да. Благодаря ти за този разговор. Все още сме в месеца на голямото четене. Април месец аз имах срещи в няколко училища, които бяха толкова вълнуващи, че не мога да ти опиша. Такива интересни въпроси ми задаваха деца от втори и трети клас. Те бяха написани, имаше поставено домашно, защото аз казах, не искам преподавателката да пише въпросите, нека децата да ги напишат. Ние имаме много умни деца, просто не трябва да ги съсипваме с лош вкус. Значи има бъдеще. Благодаря ти, че ни зареди. И аз благодаря. С тази позитивна енергия. Бъди здрава и до нови светъл срещи. Светъл празник. Светъл празник. Грегана Стоянова пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Вие останете с нас.